Достигането на този рекорд е станало възможно благодарение на разширените с 863 000 хектара площи, като за реколта 2021 бяха обработени 117 милиона хектара. Допълнителен фактор е увеличеният добив, който през тази година е в размер на средно 58 кг от хектар. Производството на зърнени култури, в това число царевица и ориз, но без бобови и картофи, е нараснало спрямо миналия сезон с 2,5% до 633 милиона тона. От тях 137 се падат на пшеницата, при която има ръст от 2 на 100. Увеличението при царевицата е до 272 милиона тона, а при ориза има плюс 0,5% до 213. За разлика от зърнените култури, при соята има спад на производството 16 на 100 до 16 милиона тона. Това се дължи основно на свитата с 15% за сята площ. Според официалната статистика, тази година 27-те от всички 31 китайски провинции са подобрили реколтите си спрямо 2020. Най-големи увеличения са регистрирани в североизточните части на Народната република, както и в автономния регион Вътрешна Монголия. Това е седмата поредна година, в която Китай успява да прибере повече от заложените от правителството 650 милиона тона, посочват от статистическата служба. Това означава, че селското стопанство е изпълнило предначертаните в плана за петилетката задачи.